Вие гледате Комбина. Днес Мира Бенатова слага точка на една история, която започва от село Стоманово в Родопите и завършва в Барбастро в Испания. Това е една история за избора да бъдеш емигрант, пред това да си кмет, например, да бъдеш успешен, пред това да стоиш всяка вечер в селската кръчма и въобще история за това да си достатъчно смел да промениш съдбата си. Нали така, Мира? Пак ли казахме всичко? Много хубаво. Прощавате, много ми харесва. Пак ще идвам. Да слушам ние много затова, така. Ай, сега да видим как ще излезеш от ситуацията, ние като казахме всичко. Ми пак ще хода. Може да продължим историята. Тъжно ли завършва тази история? Не. Или има оптимизъм? Има оптимистичен край. Всички вярват, че ще се върнат. Въпреки, че в предишната серия другите всички, останалата част от хората, с които говорихме, казаха, кой вярва, че ще се върне в село, в което няма лекар, няма линейка, пък ние ще сме пенсионери. А кмета ще се върне ли? Не планира. Както каза жена му, докато имаме работа тук, няма да се връщаме. Между другото, нещо забавно и смешно имаше там. Всичките жени казаха, тук нашите мъже доста са се променили. Доста ни уважават вече, защото в Испания законът е само да се чуе, че мъжът ти нещо ти е посегнал или нещо ти е те нагрубил. Изобщо не трябва да доказваш, че това се е случило. Живота за него приключва. Друго е в селската кръчма. И тия балканци в Испания, те викат ние нещо тук изведнъж вече петела на кукурига. Въобще Испания много променя. Във всяко едно отношение. Възпитава на чистота и хигиена, дори и в отношенията. Страхотно. Барбастро ги е научил да бъдат нежни мъже. Кавалери. Да се въздържат. Добре. Да видим част от тези нежни мъже. Оставаме в Барбастро, за да надникнем в сърцето на Опус Деи през очите на българската готвачка Затие. Когато започна да работя за Опус Деи, не бях чувала за тях. Да видим как Славко от Стоманово е сбъднала мечтата си. Това е най-големия хотел в Барбастро. 12 години работих по къщите и 2 години вече съм тук. Ще посетим и България на спомените. В специалната стая на носталгията на семейство Хаджийски. Тази стая направихме с цел децата ни да не забравят нашите традиции, обичаи и така да се научат на нашите неща. Високи сини планини, реки златни равнини, и ще чуем българския на родените в Испания. Това е моята родина. Градчето Барбастро, нов дом за жителите на българското Стоманово, е родно място на основателя на противоречивия католически орден Опус Деи. Many call Opus Dei a brainwashing cult. Others an ultra-conservative Christian secret society. В Барбастро и околностите е пълно с имоти на Опус Деи. Там е и най-големия храм на ордена. В комплекса има спални помещения, монаси и монахини, които са отдадени на култа и прекарват повечето време в молитви. Както повечето българи тук и Затие пристига в Барбастро по роднинска линия. Братовчедите от Стоманово са от първите преселници в Испания. В България е шивачка, а в Барбастро става готвачка. В женския сектор на Опус Деи. Имам братовчеди в Барбастро. Един ден ми писна, обадих им се и така като на шега дойдох в Испания вече 5 години. В България бях шивачка. Обиколих много фирми, от 300-400 лева повече няма. Тук с една нула повече. Взимам 14 заплати на година. Две заплати юли и две декември. И работиш като готвачка. Нещо особено има ли в твоята работа? Нищо особено. Обикновен работник. Докато не започнах да работя за Опус Деи, не бях чувала за тях. Интересно ми беше в началото. Разпитвах и питах. Знам за какво става. Има ли нещо тайно? Не, нищо тайно няма. Това са обикновени хора, вярващи. Ето Сан Хосе Мария Ескрива де Балагер. Тук е роден и е живял 13 години. Аз работя в кухнята и
когато нямаме работа в кухнята, чистим. Като дойдат да обядват или да закусват, трябва да пазим пълна тишина. Когато ядат, четат. А нещо специфично готвиш ли им? Нещо специфично не. А с испанския как се оправи? С испанския с много четене, много четене. Всеки ден, сама. От телевизора, каквото чуех, с речници и сега се оправям добре. А не е лесно да попаднеш в този орден? Както и в България, и тук, ако си създадеш доверие и те познават, вратите ти са отворени навсякъде. Един от висшите сановници в ордена решава да ни покаже по тайностите на храма, защото за тие, която е с нас, работи за църквата. Качва ни в специален асансьор, който води до камбанарията. Какво казва? Каза, че сме на 6-ти етаж и сега отиваме на 17-ти етаж. Често ли се случва така да се разхождат туристите? Не. Ти представа ли си тук да гледаш от най-високото? Не, никога не съм си представила. We are a simple Catholic church. Simple? With a brand new $47 million headquarters in Manhattan. Our followers are generous. Should we apologize for that? Тук са работили около 10 000 души, за да създадат всичко това. А как си издържа Opus Dei? От дарения на последователи и приятели на Opus Dei от целия свят. We don't pick and choose which rules to follow. We follow doctrine rigorously. Does doctrine necessarily include vows of chastity? Tithing and atonement for sins through self-flagellation and the cilice. Many of our followers are married, many of them have families. Then why are some media referring to Opus Dei as God's mafia? Obviously some people fear what they don't understand. Книгата не казва истината. Кажете ми основното за Opus Dei в две изречения. За мен, която не разбирам нищо от религия. Opus Dei казва, че когато един човек работи добре един час, това е равно на един час молитва. Часовете, които работиш, да са за Господ, а не за шефовете ти. There are still important works to be done. You used me. God uses us all. Господ ти помага, обаче трябва да си помогнеш и сам. Ти къде заставаш, когато не знаеш на къде да хванеш? Заставам здраво на краката си и тръгвам. За тия изслушва любезно, но губи интерес към религиозната тематика. За нея обвития с митове за садизъм, мафия и убийства католически орден е просто работно място. Всеки ден ги слушам. Ама вече не им обръщам внимание, защото главата ме заболя. Трябва да се работи. Няма време за молитви и за щуротии. И Славко от Стоманово работи като готвач, но в 4-звезден хотел в Барбастро. Вече няма изненадани, когато се оказва, че двете жени са някакви роднини. Всичко е свързано. Те не очакваха от една българка. Аз промених много работи тук. Това не е кухнята. Това е най-големия хотел в Барбастро. Винаги е пълно тук. Винаги. От колко години си ти тук? Вече 15. 12 години работих по къщите. И 2 години вече съм тук. И благодарение на моя съпруг, че ма бутна малко. Като ти можеш, трябва да пробваш. Между другото са големи приятели с шефа. И шефа, заради това не искаше да ме вземе много-много на работа. Викаше му, Владо, ако не става твоята жена, как ще ти кажа, не става за кухнята. И сега вика, защо ли вика, не те взех още като отвори ресторант. Vamos a decir que no, ¿verdad? No falta eso. Вика, много съм доволен. Аз, когато почнах тук, казах на шефа, документ нямам. Вика, документа не готви. Айди, вика, да видим как работиш. И така стана. Когато дойдох първия ден, се изплаших. Викам, къде му вкарваш ти в този хотел, 4 звезди, този ресторан? Аз видях, че мога. И почнах с нашите кури. Правих банички, мини банички, с сирене, с бекон, с хамон. Летяха. Веднага хората усетиха, че има страшна промяна. Почнаха да питат, готвача ли сте сменили, какво става тук, такава промяна на витрината. 3 готвачи се заминаха от тук. Аз мислих, че няма да мога, обаче те се изплашиха от българката. Като знаят, че аз съм на смяна и кантина е пълна, бара е пълен. 1 секунден соло.
Вале, Карме. А ти не си учила да си готвачка? Не, аз съм любител. Майка ми е готвачка. Това ми е, не знам по кръвта ли ми е, обаче кухнята за мен е всичко. А, моята фантазия работи бая. И почнах да правя от нищо нещо. Само като бавна продукта и ми идва идея какво мога да направя. Сега съм отговорник на тази част. Дани, Лусиенто Корасан. Тома, мейки бокадо. И лого е без такера син томати. И пока съм сам. Си, муй поко. Пусти муй поко. Това е румънка. Главният ни готвач е испанец. Когато дойде, поздравяваме по-български. Добър ден. Мароканица го поздравява по-арабски. Тук расизма го няма никакъв. След тези атентати тук имаме двама пакистанци готвачи. Добър готвач. Се чувства така потиснат. Виж какво става по света и всички вика не сме лоши хора. Израснали сме в турско селце. Айде, турско не е. Българо-мухамедански. И там винаги бяхме отритвани, отблъсквани. Винаги бях отхвърлена. Тази мухамеданка, тази е такава. Винаги. Аз никога не чух някой да ми кажеш, добре, направила си го. Детството ми измина така. Честно, тук това го нямаш. Никакъв расизъм, нищо от тоя род. Щастлива съм, само искам да съм жива и здрава. И децата ми, всички близки. Моята майка е тук. Работи по къщите, помага ни. Сега наскоро даде на всички внучета по 3000 евро. Ако беше в България, откъде щеш да ни даде тези пари? Има много намръщени хора. Работят просто за пари, обаче при мен това го няма. Много добре съм заплатена, осигурена, всичко ми е супер. Едно младо семейство имаме. Младички са, децата им са малки. Направи едната стаичка, всичко българско. Българското знаме, българска носия, за да не забравят децата откъде са дошли. Идваме. Здравейте, добре дошли. Добре дошли в Барбастро. Семейство Хаджийски е известно с българската стая, пълна с спомени от родния край и личната винарна на Христо, в която отлежава виното Булгаро. Е, това е бутилиното. Булгаро. Христо Хаджийски. Това е моето име. Еми и Христо са в Испания от 12 години. Аз бях на 18 години, като родих. На 19 тръгнахме за Испания и така. И беше много трудно. Ти на испански ли проговори? В началото да. После майка ми ме научи. На какво? На български. Значи аз постарах да говоря на децата си само на български, също така и баща им. И понеже знаем и турския, решихме и двата езика да ги знаят. Най-вече български. Значи тази стая направихме с цел децата ни да не забравят нашите традиции, обичаи и така да се научат на нашите неща. Понякога да ти кажа честно, ми става много тежко, че не съм си у нас. Влизам, имам дискове на Николай Славей, защото ми е любим. Влизам и се разтържвам. Понякога си заревавам. Значи ракията той си я прави. Ракията? Както всички българи, които са тук, те си произвеждат ракията. Тези възглавници са бродирани от моята баба, който чий се е предаден на моята майка. А също така моята майка на сватбата служи от тези възглавници и всичко. Те стая като параклис. Следващата придобивка ще ни е една родопска носия още с отиването август месец в България. Живи здрави. Моето дете никога не е ходило в българско училище. Не знаеше нито да чете, нито да пише на български език. Ние сме направили всичко възможност, за да се научи. На една годинка и 3 месеца беше. Той преговори първо на испански. Аз никога не съм сприрала да говоря на децата си на български език. Имаше един момент, в който той говореше на 3 езика. Ами на испански, български, на турски. Аз чета приказки повече на Хита Петър. Те най-много ми харесват. За дете, което изобщо не е ходил в българско училище и не знае да чете и пише, мисля, че добре се справя. Понеже тук живея, тук с приятелите се говоря на испански и английски учим. На кой език се карате? С майка на български, с татко на турски. На испански само в училището, тук на испански няма. Аз съм забравил. Вкъщи сме казали, прекрачили прага, да, забравя за испански език. Отвън на улицата, да. Магазина, на училище, аз на работата. Вкъщи само на български.
Всички от това семейство работят в цех, който обслужва военната индустрия. Произвеждат машини за обезвреждане на мини, както и стоки с двойна употреба. Уменията имат и друго приложение. Значи това е родната ми къща в умален вид. Съм си я направил, за да не я забравя. Христо прави машини за обработка на метал и в свободното си време. С тях майстори ножове. Има 26 собствено производство. Значи този е първия, който съм си го гравирал. Опитвам се да си направя една мини фреза. Галиша тая машина като... Галия, защото всеки един детайл, всичко, всяко едно болче, всичко съм си ги правил, аз не съм купувал нищо. Аз тук се спасявам. Като се ядосам на жената, идвам и се скривам. Тук местно се карам с нея, пускам машината и... По-добре ли ти върви точенето, като си ядосам на жената? Тогава по-често развалям. Негативната енергия не ти позволява да го направиш както трябва. Христо и Еми не говорят за работата си във военния цех. На здраве! Затова се връщаме на темата за носталгията и цената, свързана с избора да имаш или да бъдеш. Финансово сме по-добре. Е това нещо това го няма. Тръпката няма. Носталгията това е. Има които, доста деца от селото, които са тук. Им е трудно. Просто не говорят на български език. И това е най-тъжната част от тази цяла история, защото ще дойде ден, когато те ще се завърнат в България и няма да могат да знаят, да говорят и да пишат своите имена. Добър ден, добре дошли. В дома на Албена Арнолдова е импровизираното неделно училище, в което няколко деца учат български от А и Б. Днес ми нямаме се закъснението сега. Няма нищо. Какво ще кажем, деца? Как ще поздравим? Добър? Добър ден! Това е нашата импровизирана стая, класна стая от тук в Испания. Родителите ме потърсиха. Не съм ги търсила аз. Най-вече на Габриела майка и ми се обади и после другите деца. Преди да дойда в Испания, Албена е начална учителка в Девин. Тази е Ъ. Записахте ли? Сега в Барбастро чисти къщи и дава уроци по роден език. Първо съм гледала възраст на жена, една година, после чистя по къщите. За вас беше ли страшно, вие която сте учителка по български език, да чистите къщи? Не ми беше обидно. Нищо, че им чистим по къщи, самите хора си наприемат като равни. Дори ме питат, разпитват, интересуват се от азбуката. Почваме. Приятелното момче на хитър Петър му отишало на рост. На го? Гост. Въобще дойдоха, почти нищо не знаеха. Много малко думички знаеха, разбирах. Хайде, чичовото, изми се и почисти дрехите си. Направо като чуж го учат. Водо? Лас. Айде да видим, тази думичка съм ви обяснявала. С. Не знае значението на много думи. Не знаеха небе, не знаеха... Е, такива като прилагателни, свеж, плодове не знаеха. Хитър Петър си замълчал. Замълчал? Замълчал. Диктувам първата дума. Родина. България. Моята. Кажи Габриела този път да каже Габриела. България е моята родина. Високи сини планини, реки златни равнини. Нелепо, нежно от коприна, това е моята родина. Много сме благодарни, че намери време жената. Ами да, аз винаги. Всичко ни отдели поне малко време и децата вървят много добре. Аз съм доволна. И беше ли гладко четене? Аз да. Ти да. На мене ще ми е просто съвестно да си отиде в България, да си подаде документи, да си изкара една лична карта на 14 години. Аз си отивам и бъркам буквите. Български и испански. И децата, ако не знаят как да пишат, не могат да си напишат името. Чао, Габи, чао, Тавия. Тръгваме си. Знаем, че хората от едно българско село са се преселили в чужда държава. Знаем, че живеят добре. Че понякога плачат за България. Понякога мечтаят за завръщане. Стягаме си къщите, там ще се върнем. 100 на 100. Там ще изкараме стари.
По-често са благодарни на Испания за шансовете и преглъщат вината, че децата им няма да се чувстват българи. Да ти кажа, аз, понеже миналия път с поредицата, която беше за българите от Америка, ми беше тъжно. А този път, на края на тази поредица, съм спокойна, защото всъщност България е на всяко едно от тия места, където са тия хора. Училището спаси цялата история, според мен. Да, даже не ми... те живеят по-добре там. Това е ясно, че живеят по-добре. Те в Америка живеят по-добре. Но те, а техните деца, както разбрахме и от миналата серия, те казват, ние сме испанци. Искаш да ме депресираш, няма да успееш. Това е покрай празник за азбуката, 24 май. Расте поколение. Поне децата говорят български език и някой полага усилия за това. Някой полага усилия със сигурност. Родителите на някои от децата със сигурност искат те да научат български език, за да могат, както казват те, поне документи да си изкарат. Имам чувство, че ние сме тук хората с предразсъдъците, защото виж какво казва тази жена. Значи, първо, това са мохамедани. Тя си пази чии... Да, тя си пази чииза, на който са българските шевици. Те хората... Тези мюсулмани там, от Стоманово, които са в Барбастро, те пазят българщината, така наречена, по начин, те по който... Те помаци ли са всъщност? Рядко не бих ги квалифицирала. Те казват за себе си, че са българо-мохамедани. Даже в някои от разговорите казваха, ние в България сме едни, тук сме други и ние не знаем точно какви сме, но са мюсулмани. Но те пазят българското като традиция, извън религиозните обичаи, по начин, който наистина и казват, в България е много рядко да, срещано. И са се, тук са били третирани като втора ръка хора. Някои от тях да. Разказват такива спомени. И какво това е финалната серия? На кого ни оставиш, Мира? Какво ще правиш сега? Ще видим. Добре, очакваме те отново в Комбина. Благодарим ти. Благодаря, прекрасна история ни разказа. За прекрасната поредица от... истории, свързани с града, наречен Барбастро. А след малко Йорданка Христова, гост Комбина.